Здравейте хора, аз се казвам Тони. Днес ще ви покажем в днешното видео, ако бързо ви пада батерията, ако ви загрява телефона, това видео е за вас. Влизате в настройки и отивате най-долу. Сега ще ви покажем най-долу. Влизате тук в цифра, здраве и родителски контрол. Влизате в него. Цъкате тук на трите чертички. Натискате настройки. Натискате достъп до данни за използване. И натискате настройки. И ето тази малка настройка я изключвате. След това трябва да прочетете това ползвателите на приложенията да наблюдават кои други приложения използвате и колко често го правите, както и да информацията доставчика. Добре, това трябва да си го прочетете. Добре хора, това е. Ако ви би полезно видеото, абонирайте се за мен, пуснете едно лайкче и така. Това беше от мен хора. Чао, обичам ви.